отново съвсем скоро. До нови срещи! Здравейте на всички по всяко време, казвам се Седмо и съм Фаил Ибергенович, основател и създател на компанията Акции Нам Жила, продукти и Меркел, което е с превод ключовете на живота. Да, всеки от нас има проблеми в живота. Именно през 2007 година аз имах здравословен проблем, начален диабет, проблеми с черния дроб, затлъстяване втора степен. Наистина търсех изход и тогава наистина Бог ми помогна. Показа ми, помогна ми и в ръката ми се озова аминокиселината L-аргинин, американски продукт. Наистина след като го използвах 3 до 4 дни, получих изключително добър резултат за здравето си и от този ден, вече повече от 15 години, изучавам тази аминокиселина. В крайна сметка стигнах до извода да създавам продукти именно с нея. В Казахстан. В момента компанията Аксел Миолю произвежда 4 вида продукта, в основата на които е аминокиселината L-аргинин. И разбира се, помощните съставки са масла, черен кимион, карамфилово масло, ментово масло и разбира се ламинария, морска водорасла. И при нас се получи един много жив, много интересен, много както добра формула и в момента виждате целият този процес на наблюдение, целият процес на нашия продукт, как се развива, как се произвежда. Всичко при нас се измерва прецизно, защото има определена температура на разтваряне и нашия продукт се приготвя за 72 часа. Има някои съставки, които се разтварят за 48 часа. Всички тези технологии ги спазвам, защото технологията беше създадена, тази формула беше създадена, това беше много прецизна работа и в крайна сметка създадохме този продукт Умеркалте. Умеркалте в превод означава ключове на живота. Защо името на компанията е Аксел Мджила? Защото в превод на руски това означава белият верен път, че вървим по правилния път, а ключовете на живота в МРК, това вече мисля е ясно от името на продукта. В момента компанията създава 4 вида продукти. Първият е МРК, в основата му е аминокиселината L-аргинин, след това се добавя карамфилово масло, ламинария, след това вече се създава продукт, който е необходим за малки деца и възрастни хора, защото той много добре подпомага профилактиката на организма при хора с проблеми. Втория продукт също съдържа кимион, карамфил, аминокиселина и L-аргинин и разбира се ламинария. Тя също подпомага цялостната профилактика на организма. Третият продукт в МРК е с ментово масло, също с състав L-аргинин и ламинария. Четвъртия продукт е нашия продукт Меркалте Т-кимион. Маслото от черен кимион се комбинира с аргинин и ламинария. Скъпи мои, всички тези продукти са създадени за човечеството, защото тези продукти ми помогнаха. В момента нямам проблеми с диабета. Черният ми дроб се е възстановил напълно. В момента тежа 75 кг, а някога съм тежал 120 кг. Така че живея с радост, помагам на много хора и имам много доволни клиенти. Повече от 10 000 души вече използват този продукт. Това не е лекарство, това е нашият продукт Барт. И вие докато гледате процеса, виждате, че в крайна сметка тези 4 продукта вече са готови за изпращане, готови са да тръгнат. Консултация за клиентите можете да получите безплатно. В кутиите има телефони, можете да наберете. В момента номерът на кода, продукцията се популяризира от компанията Energy Max, защото ние си сътрудничим с компании и можете да научите за този продукт в тази компания. Можете и директно да излезете в кутиите, има нашите преки данни, контакти. Пожелавам ви на всички здраве. Разбира се, здравето е богатство, здравето е бъдеще, така че здрава нация е богата нация, така мисля аз. Затова трябва да се пазим и да консумираме, както се казва, качествени, добри продукти. На всички ви желая здраве и успех!
очаквайте продължението на историята. Съвсем скоро